Добре, какво има на този кашлан? О, готини неща. Тук има много готини неща. Да видим. Тук има хаци. Рока, Хоуио, Тишон, две книжки, много снимки. Ама не дей така бързо, мъчи побавно. Добре. Айде си дай, стига толкова. Чао! Аз го дарим на Таци. Сега се кичи всичките видеои. Таци. Кажи, сега ще качим всичките видеа в YouTube. Да, кичи ги. Сега.